Беласица попада в континентално-средиземноморската климатична област. Най-характерна и специфична черта на района е взаимното влияние на проникващото по долината на река Струма средиземноморско течение с континенталното проникващо от север. По-голямо значение за климата на района има близостта му до Средиземно море, чието влияние се проявява силно по територията на целият район. Беласица притежава специфичен микроклимат с добри условия за развитие на дървесна растителност по северните си склонове и разпространение на тополюбиви видове в ниските и топли части. Планинската верига служи като преграда за влажните въздушни маси на средиземноморските циклони, което създава условия за падането на проливни дъждове. Показателно за високата влажност в планината е и участието на папретовидните растения във флората. Зимата е мека, с валежи повече от дъжд, но се задържа и трайна снежна покривка. Поради ограничения достъп до територията и труднодостъпния терен са се запазили уникални флора и фауна, незасегнати пряко от човешката дейност. За опазване на биологичното разнообразие и естествените екосистеми е изградена мрежа от защитени територии. Началото е поставено през 1988 година, когато е обявен резерват Конгора. В подножието на планината, в непосредствена близост до землището на село Коларово, е разположена защитена местност Топилището с цел опазване на находище на папрата Величествена Осмунда. За цялостното опазване на планината у нас през 2007 година бе създаден природен парк Беласица. Без съмнение, символ на планината и природният парк е обикновеният кестен, наричан още ядлив заради вкусните му плодове. Кестенът е дърво, което достига височина до 40 метра и диаметър на стъблото до 2 метра. Единичните дървета имат мощно развита неправилна корона, а тези в насажденията имат право стъбло и тясна корона. Листата му са продълговати, едро назъбени по периферията, тъмнозелени и разположени на къса дръжка. Кестенът е еднодомно растение, мъжките цветове са сферични дихазии, разположени на реси, дълги 10-30 см, а женските цветове са единични или по няколко, разположени в основата на ресите в по-високата част на короната. Плодовете са специфични и са покрити с бодлива обвивка, наречена купола. Кестенът цъфти в края на пролета и началото на лятото през юни или юли, а плодовете озряват през есента. В Беласица образува чисти или смесени гори с обикновеният бук, а в страната се срещат още в Огражден, Южен Пирин, Западните Родопи и Западна Стара планина, но никъде не е представен с толкова компактни съобщества, както в Беласица. Кестенът е тополюбив вид и общото му разпространение обхваща Южна Европа, Югозападна Азия и Кавказ. Този дървесен вид е включен в червения списък на висшите растения в България с категория застрашен и природен парк Беласица има изключително важна роля за опазването му. В Беласица букът образува чисти или смесени с обикновеният кестен гори. Букът може да достигне височина до 40 метра и диаметър на стъблото до 1 метър. Кората му е тънка, сива и гладка. Короната му е мощна, с яйцевидна форма и гъста. Листата са разположени последователно, имат характерна лъскава, тъмнозелена горна повърхност и яйцевидна форма с заострен връх. Ръбовете им са целокрайни и вълновидни. Плодовете представляват тристенен или четиристенен червеникаво-кафяв жълъд, покрит с характерни власинки.
Пределната възраст, която достига това дърво, е 300 години. Край реките, главно в ниските части на планината, се среща източният чинар. Той е тополюбив вид, който в България се среща предимно в южните части на страната. Чинарът има здраво стъбло, което при младите екземпляри е покрито с сиво-зеленикава кора, отделяща се на неправилни плочки, а при възрастните екземпляри кората е мрежовидно напукана. Листата са дълбоко длановидно насечени на 5 или 7 дяла, а дяловете са продълговати и неправилно назъбени. В сенчестите и влажни места се среща един рядък представител на българската флора, обикновеният джел. Той има много характерни листа, кожести и тъмнозелени, силно вариращи по форма и размери, но най-често с бодливо назъбена периферия. На много места в Западна Европа и Великобритания за коледна украса се използват вечно зелените клонки на джела с озрели червени плодчета. В България е рядък и застрашен вид и се среща освен в Беласица, още в Странджа, Родопите и Средна гора. В най-ниските части на Беласица, в няколко находища до селата Коларово и Габрене, се среща рядък вид папрат – величествената осмунда или царска папрат. Тя наистина изглежда царствена и величествена с големите си перести листа. Научното име осмунда идва от латинските думи ос, което значи уста, и мундус, което значи чистия. Това име е дадено, защото римляните в миналото са използвали листата на осмундата за почистване на устата. В България този вид е изключително рядък. Защитен е от Закона за биологичното разнообразие и е включен в червеният списък на висшите растения в България с категория критично застрашен. Горските поляни и високопланински пасища на Беласица са изпъстрени с множество и разнообразни цветя. В по-ниските и топли части, главно по долините на Струма и Струмешница, се среща един рядък вид с красиви големи цветове с пурпурна шахматна багра. Това е широколистният мразовец. Той цъфти в края на лятото и през есента, а листата му се появяват през пролетта на следващата година. Широколистният мразовец е защитен вид. Негов братовчет е далеч по-широко разпространеният обикновен или есенен мразовец, който също цъфти през есента и се среща често по поляни. Цветовете му са по-малки и са бледо-розови. Често мразовците са наричани и есенни минзухари, но в действителност са по-близки роднини на лалетата. Минзухарите също имат представители цъфтящи през есента и такъв вид в Беласица е красивият минзухар, който има бледо-лилави цветове. Той се среща по поляни и разсветлени гори, често и в периферията на кестенови насаждения. Отличава се от мразовците по брой на тичинките. При мразовеца те са 6, а при минзухара 3. След като снеговете се стопят от топлите слънчеви лъчи, сред зелената трева по поляните се появяват стотици екземпляри от велухенският или син планински мензухар. Той е балкански ендемит и се среща само по високите части на планините. По сухите и скалисти места расте още един ендемит – червеникавият дебелец. Благодарение на месестите си листа, събрани в плътна розетка, червеникавият дебелец преживява както горещите и сухи летни месеци, така и студената зима. Този причудлив растителен вид се нарежда справо в групата на балканските ендемити. Пролетта носи още хубави цветя в горите на Беласица. Сред тях е госихиевата ведрица. Нежно и красиво цвете, подобно на лалето,
с увиснали зеленикави цветове, украсени с червени петна. Тя расте по скалисти и тревисти места из хръсталаци и широколистни гори. Госихиевата видрица е един от видовете с най-висок консервационен статус в Беласица. Тази видрица е балкански ендемит и освен на Балканския полуостров не може да се види никъде другаде по света. Беладоната се среща на сенчести места и най-често в буковите гори. Нейните плодчета представляват сочна ягода. В миналото благородните дами са си слагали в очите капчици от тези плодчета за блясък. Това е дало името на растението беладона – хубава жена. Научното име на вида е Атропа беладона, наречена така на древногръцката богиня Атропа, която прирязва нишката на живота. С напредването на пролета, топлите дни се увеличават, долината на река Струма потъва в зеленина, а в местността Рубите по склоновете на вулканичният рид Кожух се появява друго рядко цвете – обикновеният змиярник или дракункулус. Изглежда толкова странно и екстравагантно, че не може да се обърка с друг вид. Високото около 80 см стъбло завършва с цвят, заобиколен с голямо пурпурно-червено покривало, наречено спата. По време на цъфтежа, змиярникът излъчва неприятна миризма на мърша и така привлича своите основни опрашители – мухите. В България змиярникът е известен само от находището по склоновете на Кожух. Високите субалпийски ливади на Беласица са единственото местообитание на друг рядък представител на българската флора – албанският крем. Среща се в най-високите части на планината между 1500 и 1900 метра надморска височина. Неговите красиви ярко-жълти цветове с червени тичинки цъфтят през юни и юли и са украшение за зелените планински ливади. Стъблото му е високо от 40 до 90 см и на върха завършва с един или два цвята. Изключителна роля за опазването на този много рядък растителен вид има природен парк Беласица. Алпийският пояс на планината е единственото местообитание и на друг балкански ендемит – Стояновата теменуга. Има красиви жълти цветове и носи името на известният български ботаник академик Николай Стоянов, който първи изследва флората на Беласица. Не по-малко разнообразен е и животинския свят на Беласица. Разнородните местообитания и климатични особености са предпоставка за разпространението както на видове, характерни за Централна Европа, така и на такива със средиземноморски происход. Особено очарователни са пеперудите на Беласица, представени с над 146 вида дневни пеперуди и около 600 вида нощни. През пролета се среща красивата поликсена. Тази пеперуда се появява през топлите дни на април и лети до началото на юни. Среща се по открити места и хръсталаци, а женските екземпляри снасят яйцата си върху едно отровно растение, наречено вълча ябълка. Скоро след снасянето се излюпват гасеничките, които започват усилено да се хранят с листата на вълчата ябълка. След няколко събличания гасеницата изпада в състояние на покой, така наречената какавида. Какавидата презимува и на следващата пролет отново през първите топли дни на април от нея се появява пеперудата.
Първоначално нейните крила са малки и меки, но на въздуха се опъват. Приемат формата си и след известно време пеперудата е готова да отлети. През лятото в топлите речни долини лети красивата южна лилава апатура. Характерно за мъжките екземпляри е, че крилата им са покрити с специфични люспи, подобни на микроскопични призми, които пречупват светлината, попаднала върху тях, под определен ъгъл и придават на крилата лилав или син цвят. Просеките и слънчевите полянки са обитавани от различни пеперуди, като пъстрото парарге, лимоницата или пандорината седевка. Нощните пеперуди също имат своите забележителни представители. Голямото нощно пълново око е най-едрата пеперуда в България. С разперени крила някои женски екземпляри могат да достигнат 15-16 см. Голямото нощно пълново око лети през пролетните месеци април и май. Тази пеперуда няма хранителен апарат и разчита само на натрупаните по време на ларвеният стадий енергийни запаси. Главната цел на пеперудата е размножаването и оставянето на поколение. За това помагат феромоните – специални вещества, които женската изпуска, а мъжките екземпляри долавят от голямо разстояние. Те прилитат до женските и скоро след размножаването умират, изчерпали целият си енергиен заряд. Женските остават живи още кратко време и снасят яйца върху листата на различни дървета и храсти. Прохладните букови и кестенови гори на Беласица са местообитание на голям брой бръмбари. Сред тях е един от най-едрите наши представители – еленовият рогач. Името си е получил заради мощните си челюсти, които наподобяват рогата на елен при мъжките екземпляри. Понякога те ползват рогата си в истински бойни турнири. Широколистните гори са дом и на различни видове сечковци. Разпознават се по дължината на антените, които са не по-къси от 3/4 от тялото. Постоянни обитатели на буковите и смесените букови и кестенови гори са дъждовникът, кафявата крастава жаба и жабата дървесница. Във влажните зони и около постоянните водоеми гьолчето и коритата на планинските потоци, земноводните намират подходящи условия за размножаване. Дъждовникът лесно се отличава с характерната си предупредителна окраска, която го предпазва от неприятели. Под ярките оранжеви петна са разположени паротидни жлези, отделящи отровен секрет при опасност. Дъждовникът е активен през влажните есени и пролетни месеци, а при повече дъждове и през летният